имате любимо занимание? Аз съм Хакан Хасан от Русе. Занимавам се с програмиране от 8 клас. Да е вол, не е вол. Има Миша опашка. Казвам се Диан Ставрев, занимавам се с театър. И имате идея? Искахме да покажем на децата с специфични образователни потребности, че ученето може да бъде забавно. Създадохме робот. Идеята ни беше с различни програми да помага в български, в математика, в английския. Хаджи Димитрово е моето село. Баща ми е от тук и аз съм прекарал голяма част от детството си тук. Исках да направя нещо тук с това село. Исках да създам мост между две различни поколения и етнически групи. Имахме идеята, но нямахме робота и се чудихме какво да правим. И аз се чудих до последно. И тук Фондация Благотворител идва на помощ. Тогава разбрахме за конкурса на Фондация Благотворител. С спечелването ние получихме финансиране. Без тях това нямаше как да се случи. Най-много ме зарадва факта, че помагам на деца, които изпитват трудности в някаква сфера. Тук в читалището за първи път поставихме нашата пиеса «Седянка». В нея участват деца от ромски произход, както и жени от български. Името на проекта е «Мост на доброто». Тук четем книжки, много е хубаво, прекрасно. Най-много ми харесва седемте джуджета и Снежанка. Приятно ни е, малки дичица слушат. Подмладявам, вече забравям всичко дома, кое е станало. Пилята, кокошки не ме трябва, сам се обръщам към децата. Аз исках децата и жените да се сближат повече. Затова жените читат на децата в читалището. Аз вярвам, че всеки със своите умения може да промени средата около себе си. Една от моя мечта стана реалност. Бъди този, който помага на учениците в България да правят добри дела. Дари за кауза млад благотворител.